Тази вечер в Спорт в обектива ще видите. Ще продължи ли серията на Славиша Стоянович и във Велико Търново, наживо, отзвук от мача Етър Левски. Резултати, класиране и всички новини за отборите от първа и втора лига. Рубриката ни за коефициенти и прогнози – Букмейкър. Легендата Любо Ганев показа на феновете купата за световен шампион по волейбол, половин месец преди началото на първенството. Не ни пропускайте, започваме в 21 часа.